Дами и господа, пак сме ние. Започваме от тук и завършваме от тук. И ще направим един бонус. Ще се види такъв ще. Да старт. Пак ли от втория? Да. Може да се тук да не е така. Добре. Давай дръжката. А, да. И се забравям дръжката. За малко. Не. Тук стана погано. Съжалявам, хора, ако нещо се обърка във видеото. О, добре. Тук е най-лесно. И тук. Сега тук. Ако успееш от първия път, те признавам. Еми, можах. Не ме признавай. Знам. Втори път. Кът преди. Масата. Мразя масата. Масата я обичаш. Са, бота флипна капачка. Ще направим. Да, това е бонусът. Това ще се не най-трудно. Мисля. Преди да направихме това видео, нищо не се получи. Само кажи на хората от колко опити направихме някои неща. Това ще е най-много опити. Да. Видеото беше 3 минути и 20 секунди. Но за хейтерите, които дано да не хейтват това видео, никога няма това да го направят, нито това. Всичко даже. Е, това тука. Това тука го напри той. Тъй като не взех погрешен за вой. Дами и господа, това беше от нас. Чао!